Я да видим какво ме запотъгало тук. Среща на морето на бряг продължила доста милиони години. Резултата от тази продължителна любов и омраза пред очите ни. Слънчевия пек и той си е вършил работата. Като гледам напуканите скали, след няколко хиляди години пада по едно парче в морето сигурно. И малко по малко ето до този естествен залез, като прорез едва да не. Естуар без река. Защото по тия острови още не съм видял река. Не знам още дали има вода. Сладководна имам предвид. Земнородна. Иначе море. Колкото искаш. И една чайка се наслаждава на крилата. Тук мина нея. Бе, не се окаже остров. Не е остров. Почти. След няколко милиона години може да стане и остров. Няма да разберем. Кой ме запомня ъгъл там? Я ела насам. Най-бяхме до там. Ела тогава ти насам. Хо-хо! Гледай ти какво се открива изотзаде. Гледай ти. Хо-хо! Whoa, yeah. Sugar baby, twist and shout. Sugar baby.
Come on out. Красотата на откривателството. Който е видял за първи път тая гледка, сигурно е живял една година по-дълго от нормалното. За него и било. Още мина. Тук ще спираме ли? Моля? Правим едно кръгче и продължаваме, нали? Басейнче в морето. Оня ден в Капсали ли, как се казваш, пристанището на южния край на Китира. В едно чудесно заливче. Накрая бяха направили от едната скала до другата коридори и платформа за скачане с едно плувен басейн. И то се беше и с плувен басейн, само че не е изкусено в морето. Коридорите само бяха ходили. Ето тук препоръчвам на нашите приятели ветроходци да посетят и да се насладят. Това майче автостопаджийка, ще я вземем ли? За сега не. Вие с тая лодка ли сте? Как се казва? Чартърна. Нимай само тук ще погледнем и ще продължаваме. Прекрасно място. Клипът стана много дълъг, но мисля, че си заслужава да продължава. Гледайте, индустриална вила и до нея романтиката без машините. Хайде. Малка пауза, после евентуално пак.